Здравейте, скъпи приятели и абонати на канала. Днес ще говоря за нещо изключително сериозно, което вече е факт и засяга пряко хиляди, а може би и стотици хиляди пенсионери в нашата страна. Това не е просто спекулация или слух, а реалност, която настъпва с пълна сила още през май месец. Информацията, която предстои да чуете, е критично важна и може да промени живота ви, ако вие или ваши близки попадате в рисковата група. Затова ви моля да се концентрирате максимално, да останете до края на видеото и да споделите тази информация с всички, които познавате. Нека не губим нито секунда, веднага се абонирайте за канала, натиснете бутона за харесване и да започваме. Същността на проблема. Какво се случва всъщност? В продължение на години нашата пенсионна система е действала по определен начин. Пенсиите са били формирани не само от основната сума, изчислена на база трудов стаж и осигурителни вноски, но и от различни добавки и социални плащания. Но тези добавки са имали за цел да подпомогнат хората в неравностойно положение, тези с ниски доходи, самотно живеещите, хора с определени здравословни проблеми, нуждаещите се от отоплителна помощ и много други. В миналото процесът по отпускане на тези добавки често е бил по-гъвкав, а критериите по-широки. Веднъж отпуснати, много от тези допълнителни суми са продължавали да се изплащат автоматично, без чести ревизии или допълнителни проверки, докато не настъпи промяна в общите правила или в личния статус на пенсионера, която да е официално декларирана. Хората свикнаха с определен месечен доход, който включваше и тези добавки, планираха бюджета си спрямо него и разчитаха на тези средства, за да покриват ежедневните си нужди. Този начин на живот, тези установени навици и финансови очаквания са на път да претърпят сериозен удар. Новият закон за преизчисляване и унификация на социалните добавки към пенсиите, както е неговото официално наименование, влиза в сила от 1 май. Този закон има за цел, според официалната аргументация, да оптимизира, унифицира и направи по-справедлива системата за социално подпомагане на пенсионерите. На теория идеята е да се премахнат дублиращи се плащания, да се въведат по-ясни и единни критерии и да се гарантира, че помощта отива при тези, които наистина се нуждаят от нея. На практика обаче, и това е изключително важно да се разбере, прилагането на този закон означава, че голяма част от социалните добавки, които пенсионерите са получавали досега, вече няма да се изплащат по досегашните правила. За мнозина това ще доведе до намаляване на общия месечен доход. Основната промяна се състои в това, че критериите за отпускане на тези добавки стават значително по-строги, а процесът по доказване на правото за получаването им вече не е автоматичен, а изисква активни действия от страна на самите пенсионери с представяне на актуални и изчерпателни документи. За разлика от основните пенсии, които се изчисляват на база вноски и стаж и остават сравнително стабилни, именно тези допълнителни социални плащания са мишената на новия закон. Това е моментът, в който трябва да разберем в детайли какво точно ни чака. Основна част е детайлен анализ. И така, какво конкретно трябва да знаете за този нов закон? Най-важното е, че той е фокусиран изцяло върху така наречените социални добавки, онези допълнителни плащания, които не са пряко свързани с трудовия ви стаж, размера на вноските, които сте правили през годините, или с медицински документи, удостоверяващи тежка инвалидност над 70% с трайно намалена работоспособност. Става дума за помощи, отпускани въз основа на социални критерии, нисък доход, семейно положение, здравословно състояние, което не достига прага за ТЕЛК решение и други. Ето и по-детайлна разбивка, кой трябва да се притеснява и кой не, придружена от конкретни примери, които ще ви помогнат да си представите реалната ситуация. Кой трябва да се притеснява? Трябва да се притеснявате, ако в момента получавате каквато и да е добавка към пенсията си, която не е изрично посочена като основна пенсия за трудов стаж и възраст или добавка за инвалидност под ТЕЛК решение за над 70% трайно намалена работоспособност. Това включва множество ситуации, които сега ще разгледаме по-отделно с конкретни примери. Пример 1. Баба Петрова и добавката за самотно живеещ. Баба Петрова е на 78 години и живее сама в апартамента си от над 15 години. Нейната основна пенсия е 400 лева. Към нея от години тя получаваше 50 лева добавка за самотно живеещ човек, както и 30 лева добавка за отопление, тъй като доходите й бяха под определения праг. Общо месечният й доход беше 480 лева, с които тя успяваше някак да се справя. Според новия закон, критериите за самотно живеещ са станали значително по-строги. Вече не е достатъчно просто да живееш сам,
Новите разпоредби изискват на адреса да не е бил регистриран никой друг, той член на домакинството през последните 5 години, дори и временно. За съжаление, преди около 3 години внукът на баба Петрова, който беше студент в града, е бил регистриран на нейния адрес за няколко месеца, за да ползва студентски облекчения за градски транспорт, въпреки че през по-голямата част от времето е живял на квартира. Този факт, макар и временен и без никакво финансово отражение върху баба Петрова тогава, сега автоматично я изключва от правото на добавка за самотно живеещ. Тя губи тези 50 лева. Освен това, за добавката за отопление, новите правила изискват много по-детайлна проверка на доходите на член от домакинството. Баба Петрова получава малка рента от 100 лева годишно от наследствена земеделска земя, която дори не знаеше, че трябва да декларира като месечен доход, тъй като е незначителна и еднократна сума. Новия закон обаче изисква тези доходи да се разглеждат като средномесечни. Ако тази рента бъде осреднена за месец, нейният доход може да надвиши новия, по-нисък праг за отоплителна помощ. Така е възможно да загуби и 30 лева за отопление. В най-лошия сценарий, месечният доход на баба Петрова ще намалее от 480 лева на 400 лева, което е съкрушителен удар за нея, тъй като тези 80 лева са били жизненоважни за лекарства и храна. Тя ще трябва да се справи с 20% по-нисък бюджет, без да има представа как точно да го направи. Пример 2. Дядо Иван и добавката за придвижване. Дядо Иван е на 82 години, с сравнително добра пенсия от 450 лева, натрупана през годините му като квалифициран работник. Преди около 10 години, когато започнал да има леки проблеми с краката, неговият личен лекар му беше издал препоръка за добавка за подпомагане на придвижването, която възлизаше на 25 лева месечно. По тогавашните правила това беше достатъчно основание за отпускането й. Сега, по силата на новия закон, всички такива добавки, отпуснати на база общи препоръки или без формално ТЕЛК решение, подлежат на преразглеждане. За да продължи да получава тази добавка, дядо Иван трябва да представи ново, актуално ТЕЛК решение, което да удостоверява трайно намалена работоспособност над 50%. Той никога не е минавал през ТЕЛК, тъй като проблемите му, макар и досадни, не са толкова сериозни, че да му осигурят такъв процент. Освен това, процесът по минаване през ТЕЛК е изключително тежък и бюрократичен, особено за възрастен човек като него. Без ново ТЕЛК решение, тази добавка от 25 лева автоматично ще отпадне от май месец. Месечният му доход ще спадне до 425 лева. Макар и да не изглежда голяма сума за някой, за дядо Иван тези 25 лева са покривали разходите за автобусен билет до поликлиниката или са му позволявали да си купи по-качествени храни, които не е можел да си позволи с основната пенсия. Внезапната загуба ще се отрази на качеството му на живот. Пример 3. Пенсионерка Мария и социалната добавка за нисък доход. Пенсионерка Мария е на 65 години с минимална пенсия от 350 лева. От години тя получаваше 70 лева социална добавка за нисък доход, която й помагаше да покрива най-основните си нужди. Общо нейният месечен доход беше 420 лева. Новият закон не само променя прага за нисък доход, като го прави по-висок, което е в полза на някой, но и въвежда изцяло нов, много важен критерий. За да имаш право на тази добавка, не трябва да притежаваш втори имот, освен жилището, в което живееш постоянно. Мария има малка наследствена къща на село, останала и от родителите. Тя не я ползва, нито я дава под наем, къщата е в лошо състояние и само трупа данъци, но е официално регистрирана на нейно име в имотния регистър. Този факт, че притежава втори имот, автоматично я дисквалифицира от правото на добавка за нисък доход. Тя ще загуби цели 70 лева месечно, което е огромна част от бюджета й. Месечният й доход ще спадне до 350 лева. Това е почти 17% намаление, което е равносилно на бедствено положение, защото тези 70 лева са били предназначени за основни нужди като храна и лекарства, които вече няма да може да си позволи. За нея справедливостта на новия закон означава глад и лишения. Тези примери ясно показват, че проблемът не е само за малък процент от хората, а за всеки, който е разчитал на някоя от тези допълнителни помощи. Кой не трябва да се притеснява? Ако вашата пенсия се състои изцяло или предимно от основна пенсия за трудов стаж и възраст, или пък от добавка за инвалидност по ТЕЛК решение, което удостоверява над 70% трайно намалена работоспособност и или чужда помощ, тогава е много по-малко вероятно да бъдете засегнати от новия закон.
Тези основни компоненти на пенсията не подлежат на промяна по този конкретен закон. Също така, ако никога до сега не сте получавали никакви социални добавки извън базовия размер на пенсията си, тогава промените няма да ви засегнат. И накрая, ако вие вече отговаряте на новите, по-строги критерии за определена добавка или обстоятелствата ви не са се променили по начин, който би ви дисквалифицирал, тогава също не би трябвало да имате притеснения. Въпреки това, моят съвет е винаги да проверявате, за да сте абсолютно сигурни. Основна част 2. Изключения, капани и неочевидни нюанси. Сега, след като разбрахме кой е потенциално засегнат, е време да се потопим в по-сложните аспекти на новия закон, неговите изключения, подводни камъни и неочевидни нюанси, които могат да окажат съществено влияние върху вас. Изключения от общите правила. Макар и да звучи плашещо, новият закон предвижда някои изключения, които е важно да знаете. Например, хората с много висока степен на инвалидност, тези с ТЕЛК решение над 90% и с чужда помощ, често са освободени от някои от по-строгите критерии за доходи или активи, когато става въпрос за определени специфични добавки, свързани с грижите за тяхното здраве и обслужване. Това е така, защото техните нужди се считат за изключително големи и неотложни. Освен това, добавки, които са изрично отпуснати по силата на съдебно решение или на други, по-стари, но непроменени специални закони, например закони касаещи ветерани, участници в войни или жертви на политически репресии, е по-вероятно да останат незасегнати. Тези категории обикновено попадат под отделни регулации, които не са пряка цел на текущия закон за унификация на социалните добавки. Въпреки това, дори и да попадате в някоя от тези категории, не се успокоявайте напълно. Винаги е добре да направите проверка. Капани и подводни камъни. Един от най-големите капани е изискването за повторно кандидатстване или потвърждаване на правото за получаване на определени добавки. Много пенсионери живеят с убеждението, че веднъж, щом им е отпусната дадена помощ, тя ще продължи да им се изплаща автоматично, освен ако няма драстична промяна в живота им. Новия закон преобръща тази логика за редица добавки. Сега от вас може да се изисква да подадете изцяло нови документи, дори и да не смятате, че ситуацията ви се е променила. Друг сериозен проблем са кратките срокове за подаване на тези нови документи. Властите често действат с бързи темпове, но не винаги успяват да информират адекватно и навременно всички засегнати лица. Ако пропуснете срока, може да загубите добавката си, дори и да имате право на нея. Недостатъчната или неясна комуникация от страна на институциите е традиционен проблем. Информационните кампании често са недостатъчни, написани на сложен юридически език или достигнали до малък брой хора. Това води до огромно объркване сред пенсионерите, които не знаят какво точно се изисква от тях. Определението за доход и активи за целите на новите критерии също може да се окаже капан. То може да е значително по-широко от това, което сте свикнали да декларирате. Например, в новия закон за доход могат да се включат не само пенсията, а също така лихви по банкови депозити, дори и малки суми, дребни приходи от наем на гараж или нива, а дори и финансови подаръци от роднини, ако са регулярни или над определен праг. За активи вече може да се броят не само второ жилище, но и малки парцели земя, вили, дори автомобили, които имат някаква остатъчна стойност, особено ако досега не са били вземани предвид. И не на последно място, изискването за лично посещение на държавна институция, често намираща се в друга част на града или дори в друг град. За много възрастни или болни хора това е сериозно изпитание, свързано с транспорт, чакане на опашки, умора и стрес. Не всеки има близък човек, който може да го придружи или да му помогне с подаването на документи по пълномощно. Неочевидни нюанси. Един от неочевидните нюанси е, че някои добавки могат да бъдат слети или прекатегоризирани. Това означава, че може да продължите да получавате някаква сума, но под ново наименование с леко променен размер и изискваща нова документация. Например, две по-малки добавки за различни нужди може да бъдат обединени в една нова комплексна социална добавка, която обаче да е с по-малък общ размер и да изисква нов набор от документи. Възможно е законът да предвижда и така наречен преходен период за някои групи пенсионери. Това означава, че за определен период, например няколко месеца, те ще продължат да получават добавката, докато не се изясни окончателното им положение. Но информацията за тези преходни периоди често е мъглява, не достига до всички и създава още по-голямо объркване. Не забравяйте, че винаги има механизъм за обжалване на решението за отказ или намаляване на добавката. Но този процес е често изключително
изключително сложен, изисква добро познаване на законодателството и понякога правна помощ, което за много пенсионери е непосилно като финансов и административен товар. И още нещо, промените в общия ви деклариран доход, които могат да настъпят в резултат на този закон. Ако загубите някоя добавка, могат да повлияят на правото ви за получаване на други социални помощи, например целева енергийна помощ за отопление или помощ за закупуване на лекарства. Ако общият ви доход се промени, вие може да изпаднете в ситуация да не отговаряте на критериите за някоя от тези други помощи, което да доведе до допълнително намаляване на общите ви доходи. Както виждате, ситуацията е много по-сложна, отколкото изглежда на пръв поглед. Не става дума просто за еднократно намаление, а за верига от потенциални проблеми. Практически съвети. Какво трябва да направите сега? Скъпи приятели, не губете време, действайте активно и информирано. Ето конкретни стъпки, които трябва да предприемете незабавно. Стъпка 1. Внимателно прегледайте последното си пенсионно разпореждане и банковите извлечения. Вземете последното си разпореждане от Националния осигурителен институт, НОИ. Това е официалният документ, който описва компонентите на вашата пенсия. Ако го нямате, опитайте се да си го набавите. Разгледайте всеки ред. Идентифицирайте всички суми, които не са изрично обозначени като основна пенсия за трудов стаж и възраст или добавка за инвалидност по ТЕЛК решение над 70%. Всички други суми, било то социална добавка, добавка за самотно живеещ, помощ за отопление, добавка за подпомагане на придвижването или други подобни наименования, са потенциално засегнати от новия закон. Запишете си точния размер на всяка такава добавка и нейното наименование. Прегледайте и банковите си извлечения за последните няколко месеца, за да се уверите, че всички постъпления от пенсия съответстват на разпореждането и включват тези добавки. Тази информация е вашата отправна точка. Стъпка 2. Свържете се незабавно с НОИ или с местната дирекция социално подпомагане. Моля ви, споделете този видеоклип с всички ваши познати, с вашите близки и приятели, с всеки пенсионер, когото познавате. Тази информация може да спаси някого от сериозни финансови затруднения. Вашите коментари са изключително важни. Разкажете какво мислите за този закон, как ще ви се отрази, имате ли вече информация или сте предприели действия. Това ще помогне и на други хора да се ориентират. Натиснете бутона "Харесвам" и разбира се, абонирайте се за канала, за да продължавате да получавате актуална и критично важна информация. Нека бъдем силни заедно. Благодаря ви, че гледахте и до нови срещи!